Здравейте, приятели на Aesthetic by Science. С Тан решихме, че е крайно време да ви покажем как се изпълнява Blood Flow Restriction техниката, като за целта ще направя една серия преден клек с 42 кг. Самата техника изисква от вас да вържете своите крайници с еластични бинтове, които може да купите от всеки магазин за хранителни добавки или спортен магазин. Не трябва да ги стягате толкова, че да има промяна в цвета на крайника, да има болка или стръпване, но не трябва и да е прекалено разхлабено, така че да не успеете да се напомпате, защото това е едно от есенциалните неща при тази техника. Всъщност тя работи именно по този начин, тъй като спира притока на кръв, се образува огромно натрупване на метаболни вещества в кръвта, в самия мускул по-скоро, които са много силен стимул за мускулно-протеинов синтез и оттам за хипертрофия. Другият основен метод или стимул по-скоро за мускулен растеж е механичното натоварване, което се получава, когато тренираме с много голяма тежест. Например, когато правим тежки тройки, петици, осмици и така нататък. По време на стандартна тренировка с тежести, когато работим и с по-леки и с по-тежки кила, най-стандартната тренировка си представете, реално предизвикваме и натрупване на метаболни вещества в кръвта, в мускулите и използваме достатъчно механично натоварване, така че по принцип не трябва да мислите и да се фокусирате върху тези два фактора по-отделно, тъй като всяка една нормална програма ги инкорпорира. Но понякога има случаи, в които не можем да тренираме тежко, например когато сме контузени, и именно там Blood Flow Restriction може да ни дойде от огромна полза. Като идеята е, че ако сме контузени, примерно и не може да правим тежък клек, може да го заменим с Blood Flow Restriction клек, с лег преса, бедрени сгъвания, бедрени разгъвания и по този начин, въпреки че не може да тренираме тежко, ще предоставим достатъчен стимул за мускулен растеж, който може дори да доведе на приръст на мускули, което е документирано неведнъж в литературата, но със сигурност ще можем поне да запазим своите резултати. Друг сценарий, в който бихме използвали Blood Flow Restriction е ако искаме да добавим допълнителен обем за дадена група, без това да предизвика натоварване или по-скоро умора в мускулите или в централната нервна система. Тоест това е обем, от който ние можем да се възстановим доста лесно, няма някакви зловещи мускулни трески или нещо друго, което да ни възпрепятства да тренираме на следващия ден. Най-често го ползваме за бицепс, трицепс, за изолиращи упражнения за краката, така че опитайте, напомпването е напълно брутално, връща отчасти това усещане, което имаме, когато сме начинаещи и наистина потренираме добре и се напомпаме. Самото изпълнение има определен протокол, който трябва да спазвате. Първата серия трябва да е от 30 повторения, след което има почивка от 30 секунди. Втората серия е от 15 повторения или колкото можете, но това би трябвало да е вашата цел, след която има почивка от 30 секунди, след това имате още една серия от 15 повторения, нова почивка от 30 секунди и последната серия от 15 повторения. Тоест най-популярният протокол е 30 повторения, почивка, 15 повторения, почивка, 15 повторения, почивка и още една серия от 15 повторения. В случая аз правя само една 30 и две 15, тъй като това за мен е достатъчно на този етап, но прочетете в интернет, има много протоколи, които може да използвате. Този е най-стандартен, така че бих ви посъветвал да се придържате към него. И както казах, напомпването е зловещо и въпреки това техниката не натоварва, не предизвика мускулна треска и е много добър начин да тренирате, когато сте контузени. Това е всичко от мен. Друго нещо, което трябва да ви предупредя всъщност е, че наистина трябва да се раздадете. Това изглежда лесно, но е много трудно. Трябва да се натиснете на абсолютен максимум. Трябва да държите техниката напълно перфектно, защото целта не е да се контузите. И моля ви, след като свършите да изпълнявате тази техника, незабавно махнете еластиците, не продължавайте да стоите с тях или да правите други упражнения с тях, тъй като е доста опасно. Това е всичко от мен, надявам се, че ви е било полезно и до следващия път.